Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Mother Simulator. Освен това пише, че са добавили опция за отключване на врати, докато държим бебето. По-скоро отваряне. Поставяме го тук. Уоу, това защо ми светка, бе? Иска това. Нето, имаш го. Доволно ли си? Защо не си доволно, бе? Да не трябва аз да ги включа. Разгадахме мистерията! Браво, бебенце, доволно си! Така, бързо да те карам в другата стая. Аз скоро ще огладня, така че трябва да побързам. Плюс, че е малко време. Ух, тия миризливи памперси, бе, разкарай ги от тука. О, забравих, че ми дава време, когато ги слагам в коша. Няма значение. Е, сега ще ги сложа. Така. Не! Мале, колко бавно пада. What? Не мога да го вкарам. Живо и здраво да е. Опа. Съжалявам. слагам те тук. Гладен съм. Трябва да ям. А така. Тъпчем се с вредни неща. Какво искаш още? Синьо с триъгълничета. Синьо с триъгълничета. Къде е тази тъпа патка? Ето я. Така. Играй си, детенце. Червени до туалетна ми сходи. Бързо! Ще искаш ли нещо друго? Леле, моля ти се, не искай. Не, добре, ами аз стоим до туалетната, съжалявам, шефе. Но аз имам нужди. Така, надявам се да не те удуша чак там. Предполагам няма да мириш толкова много, забравих да затворя вратата. Леле, туалетната картия, не, избяга ми! Как ще се избърша? Ще ходя небърсан. Еми, живи и здрави. Така. Гладен съм! Пак ли това искаш, бе? Тук, тук, там. Ох, ох, трябва да ям, трябва да ям! О! Направихме го! Красота! Следващото ниво е с чистене, леле! Пише, че има голяма бъркотия и аз трябва да я почистям. Ами, няма да е зле и тук да почиста тази стая, защото и при мен е малко зле. Затягаме коларите, понеже тук ще се побъркаме от чистене. Имаме само 20 секунди. Ох, успокоих се. Когато чистя ми дава време. Добре, ще стигна може би. Има 444 буклука в този апартамент или къща. What? Тора смете, ще имам по-малко буклуци, бе. Боже мой. Приспива ми се обаче, това не е хубаво. Трябва да пия кафенце. Добре, ще се справим. Ние сме машина за почистване. И трябва да купя повече кошчета, защото явно в тази стая има много буклуци. Така, чакайте, тук видях, че има чаша. Пием! Готови сме до дъно. Само чува, че май ще се налага да си правя вече кафенца. Защото това свърши. Оле-ле. Дано не ми се налага да го пия пак. Всичко ли изчистих от тук? Изглежда, че да. Сте стигнали? Още 200 буклука ми остават. Тавани, глупости. Опа, кухнята. Тук няма ли друго готово кафенце? О, има, супер. Добре, даже няма да се налага да правя. Той има готови. Защо си давам зор? Да седна да си пий на спокойно още 3 кафета. Аз ако не умрел толкова кафета, тепана. Има ли други буклуци? Не. Ми останаха само 2 стаи. Да се захващаме! Ехе, ще имам толкова много време. Това ако ти дам зор, мога да го направя изключително бързо. Опа, и това е може би една от най-мръсните стаи тук. Все пак е една от най-големите. Така. Паяжините. Леле, мале, Спайдърмен е бил тук! Ох, още кафенце ми трябва обаче да се подсигуря. Не бързаме за никъде. Така, къде ми отиде машината? Къде си оставих машината, бе? Аха, ето я. Ох, изкарах сега къла. Бум. И... Тук съм оставил, тук съм оставил. Хюстън, имаме проблем. Два буклука ми се губят. Някъде съм изтървал два. Това не е никак хубаво.
Сега ще бъде проблем да ги открия. Охо, едната паяжина. И... О, не! Дали пък аз не съм последният буклук? Освен да изляза от къщата. Боже мой! Къде съм спуснал? Няма тук. Ех да му се не види бе, така като... Охо! Ето го! Ох, колко беше мъничък. За малко да не го видя. О, не! На следващото ниво извънземни ще се опитват да откраднат нашето детенце, така че трябва да го спася по някакъв начин. Добре, да се захващаме за работа. Зелено кръгче с... Оставете го! Зелено с червени точки. Зелено с червени точки. Къде си бе? Ето го! Напипах го! Играй си! Какво искаш сега? Дай по-бързо, че ще дойда да те откранат. И аз ако съм добра майка ще те оставя. Така. Тъкно тръгна да казваш какво искаш. Искаш на креслото, добре. Местя те, супер. Мисля, че тук няма шанс да се откраднат, нали? Ще затворя вратата, за да няма откъде да влязат. Искаш на това, добре. Яме какви звуци. Бухал пуйка. Някакво го запомних, чакай да ти сложа обратно памперса. Типа го напълни ли бе? Ех, че си лошо дете бе. Аз ти го връщам и ти веднага го пълниш. Да не се оплаши от извънземните, а? Сменяме. Като нов си. Чакай сега да не го пипам. Оле, ама аз съм гладен. Не можеш само ти да ядеш. Всъщност все още не си ял. Я да видиме. Какво искаш? Е, тук си де, какво повече? Ех, че си неразбрано, бебе. Иска да яде. Ами... крадат го! Абе, спрете, бе, какво толкова намирате в това бебе? Не виждате ли какво е миризливо? Памперсът му мирише от километри. Така, чакай. Не! Аз си го пуснах, обаче то се бъгне. Да му се не види, свалих си 5 секунди. Водата. Да го сваля за после. Пак го крадат, бе! Их, значи, колко са нагли. Човек не може да си почине. Времето ще ми изтече. И аз съм гладен. И всичко става надолу с главата. Ох, разлях това. Разлях му протеинчето. Ех, значи, пак го крадат. Не, не! Имам минута и 20. Ох, колко е напрегнато. Не знам още колко му мисли ще ми даде бебето да изпълня, така че това ме притеснява. Моля ти се, приключвай вече. Моля ти се. Ех бе, памперс. Чакай обаче, гладен съм. Направо от тигана вземам. Къде ти иде пудрата? Това ти е шишето. Пудрата къде ти е? Ох, как да измъкна от тук бе. Бързо, че ми сходи на туалетна и на мене. Не! Ох, за бога, оставете го, не виждате ли, че е гол даже. Трябва да ходя до туалетната аз. Така. И пак съм гладен. Ех бе, героят ми е ненаситен. Пускам това. Ям, пак го крадат. Пуснете го! Ядене, ядене, ядене! Трябва ми спешно ядене! Каква играчка искаше? Бързо, бързо, бързо! Лилава с звездички. Оставете го на мира! Взем го с мен. Лилава... Къде си бе? Ето те! Моля ти се, кажи ми, че това е последното нещо, което искаш. Хайде! Моля ти се! Доживях да видя края му!
Хора, виждам, че има още нива нататък и знам, че искате още клипове на тази игра, така че ще ги оставя за следващия път другите нива. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бричи гляхте. Бай-бай!